Имам честа да ви представя един много добър инструмент към Google Drive, който надявам се, че ще промени вашата педагогическа практика. Какво представляват формулярите на Google Form и защо трябва да ги използвате? Вие ще научите. Ще научите как да създадете ваш формуляр, как да го предоставите на хора, вашите ученици за попълване, как да намерите и използвате тази събрана информация, както и някои предложения за употреба. Google Form е част, както казахме вече, от документите на Google Диск и ни дава възможност да събираме всякаква информация. Можем да правим анкети, можем да правим викторини, и най-вече тест, което е приложимо и полезно в учебния процес. Попълването на тези документи става електронно, като отговорите се съхраняват в Google Диск таблица, екселска таблица, и на базата на тази таблица ние можем да получим графичен анализ на събраната информация. С Google Form се работи много лесно и ни дава възможност да направим нашата класна стая интерактивна. Знаеме, че учениците обичат да решават онлайн тестове и това ни дава възможност да реализираме техните желания. А освен това, формуляра, който предоставяме за попълване, има няколко начини. Затова отговорите, както казах, вече се събират по електронен път. Ние можем да направим клас без хартия. Самите отговори и събирането им става бързо и лесно. Съхранението е постоянно и се намира в Google Диск. Имаме възможност да правим автоматично оценяване, т.е. да облекчиме нашия преподавателски труд. За да създадеме подобен формуляр, ние трябва да имаме акаунт, вече се знае, да сме активирали нашия Google Диск и да използваме бутона с плюсчето за създаване на нов формуляр. Съответно, от списъка, падащия списък, избираме Google формуляри и след като сме заявили желанието си, че ще правим наш формуляр, се отваря този прозорец и вече трябва да започнем да оформяме формуляра. Първото нещо е да го именуваме. Именувайки го, въвеждайки го името в това поле, което посочих, автоматично заглавието се появява в самия формуляр. Има възможност да се опише формуляра и съответно да се опише въпрос. Към въпроса ние можем да добавим допълнително пояснение от това бутонче. Можем да въведем изображение, да подкрепиме въпроса с видео или да сложим нова секция, да разделим. От бутона, който посочвам, се въвежда следващ въпрос. Много важно за нас е да кажем какъв е въпросът, дали той е задължителен, дали е задължителен отговора за него. Можем веднъж създали въпрос да направим негово копие и съответно да го изтрием. Но по-важно искам да обясня бутоните, които се намират в горния десен ъгъл. Първият бутон, бутонът изпращане, съответно дава възможност собственика на формуляра да предостави формуляра на потребител, който трябва да го попълни. Тук имате възможност за настройване. Бутончето с окото ни дава възможност, веднъж вече направили формуляра, да го видим как изглежда. Но преди да го направим, ние можем да избереме някакъв шаблон. Като ако сме правили или имаме записани вече формуляри, интегрирани в Google Диск, защото всички те се записват, ние можем да го избереме и да го изредактираме.
Това бутонче ни дава възможност да интегрираме към формуляра различни приложения. Интересен е факта какъв въпрос, какви видове въпроси ние можем да формулираме. Въпросът кратък отговор, това е текстово поле, удобен е за текстове със свободен отговор, само че когато работим с такива кратки отговори или абзац и използваме автоматично оценяване, тогава учителя трябва сам да постави точките. Имаме възможност за избор на множествен избор, имаме възможност да направим полета за отметка, можем отговорите да ги скрием в падащото меню, можем да качим файл, съответно линейна скала, можем да направим от по-голямо към по-малко. Въпросите можем да ги формулираме в таблици за множествен избор и за отметка. Съответно имаме въпроси, в които слагаме дата и час. Въвели сме въпроса, избрали сме неговия тип, в случая съм избрала множествен избор и започваме да въвеждаме съответните отговори. Въвеждаме отговори докато искаме, можем да добавим. По-важно обаче за нас е, ако някой отговор не ни хареса, ние можем да го премахнем. А сега по-важно е да видим това поле. Разбъркване на последователността на отговорите. Това е важно, когато един и същи тест се прави в една компютърна зала. След като сме създали нашия формуляр, е необходимо да направим някои настройки, касаещи него. Една от тях е да ограничиме потребителите да имат право да въвеждат до един отговор. Важно е дали да им дадем право те да редактират своите отговори след като са изпратили формуляра и дали могат да преглеждат обобщаващите диаграми и своите текстови отговори. Хубаво е да се активира и възможността въпросите да бъдат разбърквани. Съществува възможност да покажем докъде са стигнали обучаваните или пък да покажем връзката за изпращане на друг отговор. Когато формулярът е тест, ние трябва да активираме бутона и да кажем, че това е тест и да сложим опции за теста, да обобщаваме оценката, да направиме пропуснати въпроси и да дадем точки за всяки един въпрос, за да може да стане оценяване. Имаме три възможности да изпратим формуляра. Едната от тях е по електронна поща. Можем да изпратим директно връзка или можем да го вградим в нашия блог или сайт. В момента виждате връзка към примерен формуляр, който е с именуван Дигитални учители Ловеч 2018 година. Той съдържа два въпроса, които служат за идентифициране на въвеждащият отговорите. Има въпроси с многовариантен избор. Изборът да бъде на основание на картината, на картина или видео. Има въпрос с повече от един отговор, който трябва да отметнем. Има и въпроси, които са с многовариантни отговори в таблица. Виждате, че вашия формуляр се състои от две части, две страници. Едната страница – въпроси, а другата страница – отговори. В момента имаме само три отговора и виждаме графично представяне на тези отговори. Можем да видим отговорите общо, като резюме, можем да ги получим и отделно. По-важно е тук, че трябва, за да получавате отговорите, трябва това поле приемане на отговори да ви е отметнато.
И ако искате да видите данните в Excel-ска таблица, вие трябва да активирате този бутон. Вие можете да получите информация за това кой какъв отговор е посочил в този екселски документ, в този табличен документ. Като самият документ има два работни листа. Единият съдържа отговорите, а другият съдържа информация за това доколко те верно са отговорили. Важното тук е обобщена информация на групата, която е направила теста и процента на успеваемост по всеки един въпрос. Виждате полетата обозначени в жълто, където дава този процент. И за да получим именно този детайлен процент на оценяване и да можем да формираме бързо и лесно оценката на нашите ученици, ние трябва да интегрираме Google таблицата с един инструмент, наречен Fullbarrow. Какви стъпки трябва да извършим? Трябва да инсталираме добавката на този инструмент към таблицата и след това трябва да го стартираме и да извършим определени настройки, като трябва да кажем какъв е типа на всеки въпрос, кой въпрос ще служи за идентификация на участника в теста и кой въпрос ще участва в оценката. След това трябва да определиме броят на точките, които ще формират оценката, да въведеме отговор, който е верен и да кажем, че той ще бъде ключа за отговорите и след това да прегледаме резултатите. И сега остава да опитате да направите тест или викторина и успешно да го интегрирате в учебния процес.